Колко пъти си чувала яж по-малко и ще отслабнеш, а колко пъти си опитвала и не се е получавало. Истината е, че не тялото ти греши. Грешен е моделът, който ни кара да вярваме, че храненето е борба, а не наслада. Аз съм Евдокия Александрова, нутриционист и отчасти бивш потърпевш на не трябва и не може. Днес съчетавам науката и интуицията в подход, който връща жените към тяхното естествено състояние на лекота, увереност, жизненост, живот. Създадох авторските хранителни планове за FitMoves, защото вярвам, че храненето не е наказание. Точно за това не говорим за калории и рестрикции, а за структура и свобода. В тях ще намериш идеи за 4 хранения дневно, рецепти, които се правят за 15-20 минути и вкус, който носи не само удоволствие, но и стабилна енергия. Някои планове са съчетани с тренировките в платформата, други са просто за хора, които искат да се хранят пълноценно, като теб и твоето семейство. Тези планове не променят просто начина, по който се храниш. Те променят начина, по който се чувстваш. Защото когато спреш да се бориш с тялото си, то започва да работи с теб. Добре дошла в FitMoves, мястото, където жените сбъдват мечтите си за здраво и красиво тяло с лекота. Избери своя FitMoves план още днес и направи първата крачка към по-пълноценна и по-жизнена версия на себе си.